Щом сте ме пуснали, знаете кой съм. Айде, най-добрите. Сефро е тука, хвърля всички мърши на букука. Ханчо се появява и играта завладява. Влиза в така, няма кой да го чака. Вадя пътлака и ще ви фака, докато она е крака. Започваме да рапираме, за кой ще се криеме. Ще ви набираме, ако разберем, че говорите за нас. Ще ви убиваме и другираме. Много плюете, ама не се поглеждате. Нещо сбъркахте, така се подвеждате. Ако искате да кажете нещо за нас, кажете го пред нас. Много сте отворени, вижда се много ясно. Ама като ме издразните, става много опасно и ще става бясно. Това е прекрасно. За съжаление не знам дали вашите ще ви познаят. Може би това ще ви е крат. Като ме видите, след това ще се осъзнаят. Може и да се покаят. Айде сега е Ханчо да става опасно, леко и гасно. Влизаме грубо с АМГ-то лудо. Ще ви вкараме в психиатрия с многократния и необятния. Посещаваме ви с големи цели и даже дума ти не обели. Затова, защото зад гърба го казвате, че сме умрели. Сега нещо не сте смели, обаче то се знае кой ще спечели. Кой ще спечели? Вече всичко е ужасно, няма нещо сясно. Сега стана ли вясно, защото не повтарям. И ви се барям много бесно, карам, знам къде да барам. Още малко и припадам. И припадам, бате. Винаги света е срещу нас и още бате съм в несвяз. Още хората се въртят около нас. Сефро е тука, хвърлят всички мърши на букука. И Ханчо се появява и играта завладява. Влиза в атака, няма кой да го чака. Вадя пътлака и ще ви фака, докато она е крака. Започваме да рапираме, за какво ще се криеме. Ще ви набираме, ако разберем, че говорите за нас. Ще ви убиеме и другираме. Много плюете, ама не се поглеждате. Нещо сбъркахте, защо така се подвеждате. Ако искате да кажете нещо за нас, кажете го пред нас. Стана ли, бате, стана? Айде, най-добрите. Щом сте ни слушали до края, значи ви хареса. Айде!